Уважаеми приятели, добър ден! Вие сте със студио изкуство на Българска национална патриотична телевизия. С мен Динко Ненов. Днес ще говорим за изкуството и по-точно много се радвам, че ще говорим за изкуството, което е инспирирано от Украйна. Тук са две украински художнички, Ина Пантелеймонова и Татяна Милковска. И Валентина Димитрова, която е куратор на една изложба, която скоро се откри в София. Аз се радвам, че и вие сте тук. И аз се радвам. И може да направим един хубав разговор, който ще бъде полезен за хората. Надявам се. Които ще за нашите зрители, защото ние имаме зрители от цял свят и вярвам, че предаванията, които правим, са много духовни. Прекрасно. Прекрасно да има подобни предавания в ефир. Като начало искам да кажа на уважаемите зрители, че двете художнички не са се познавали. Те са се запознали именно на това събитие, на този пленер, който ви организирате в Обзор, заедно с вашия съпруг Бойчо Автор. Да. И хубавото е това, че или може би единственото, че вие сте и колекционери на картини. Така се случи. Точно от Украйна. Да. Нали? И може би като начало на разговора искам да попитам защо решихте точно украински художници и направихте този проект, нали, от начало с украински художници? Както обикновено във всяко едно начало стои съдбата. Тя поставя те в някаква ситуация и те среща с хора, които ти или приемаш, или не приемаш, харесваш или не харесваш. Така се случи, че съдбата нас ни срещна с Татяна. Беше, какво не мога да кажа, приемане от пръв поглед. И решихме да го направим. Нямало е някакво дълго колебаене, мислене, обсъждане, издирване, т.е. проследяване на това как се развива украинското живопис, какви са имената. Просто Татяна е човек, който успява да, когато разговаря с теб, тя разговаря в цветове, успява да предаде нюансите на онова, което мисли, чувства, и на проектите, които се раждат в движение в нейното съзнание. Ние сме също такива хора, така че симбиозата, проникването стана много бързо и само след един разговор ние вече знаехме, че следващата година правиме пленер. Курирането и подбора на художниците беше оставено изцяло на ръцете на Таня, тъй като подобни неща те се правят с доверие и резултатът беше повече от прекрасен. И още след първия пленер и ние, и самите художници си казахме да, продължаваме нататък. Миналата година беше второто издание на пленера. Даже сега Татяна е в много сложна ситуация, защото нейната идея беше всяка година да представя нови творци. А се оказва така, че вече ние сме близки с част от художниците. Те искат да се върнат отново при нас, защото общуването остави следи трайни и от тях, и у нас. Ние сме приятели, ние не сме просто хора, които са се събрали, прекарали са заедно 2 седмици и са си взели всеки багаж и е тръгнал по своя път. А най-важното е, че общувайки с тях, за мен прозорчето, вратата, въобще и така погледа към Украйна мина през тяхните картини и през общуването с украинските художници. Знаех и ни съвсем други неща за Украйна, познавах до този момент и ни други представители на тази нация, но всъщност Украйна я разбрах, обикнах и приех и тя ми е близка благодарение на тях. Да, не сте ходили в Украйна? Ходила съм в Украйна, само в Киев, но вече имам приятели из цяла Украйна, така че там ще има един специален тур. И знам, че ще бъде прекрасно. Добре. Много хубаво, много мило беше това. Действително, един пленер, уважаеми зрители, той изближава така хората. Става едно семейство и това е много хубаво. Когато пленера се разширява, би казал международно, е още по-добре.
Така че аз ви пожелавам да го разширите международно с много други участници, нали? Да не остане само като затворен кръг за Украйна. Няма. Защото, такива са ни плановете. защото Украйна всъщност се е отворила към света, нали? Да. Дори така разговаряйки с художничките, те искат точно да се говори на украински, а не на руски. Будем размовляти украинскою и російською, і болгарською. Защото аз пък мисля, че езиците сближават народа, нали? И не бива да ги разделяме нещата по езици, а напротив, душевността. И даже тук искам да кажа, че художниците и въобще изкуството сближава цял свят. Въпреки, че ние ще видим, нали, един свят от Украйна, който действително мен ме порази, когато влезнах, аз отидах така доста рано на изложбата, за да мога да влезна в света, който видях, нали, така с очите си. И въпреки, че съм ходил в Украйна на различни места, и в Одеса съм бил, в Киев, и в различни други градове, за мен е така светлината и бих казал поезията и тази приказка, която я видях, нали, от вас двете, беше нещо, което е много силно така остана в мен. Дори начинът, както бяха аранжирани нещата. Човек, който имам сигурно над 1000 изложби, аранжирани на различни места и по света, работил съм и като уредник в Съюза на художниците. Така че имам много отношение към аранжирането, към поставянето на нещата, защото това също е много важно. И аз ви благодаря за цялото поднасяне на изложбата. Ние това ще го видим и в снимковия материал, който сте предоставили. Така че сега ще помоля да видим снимките и после ще прочита вашите биографии, така, вашите CV-та. И вие ще разкажете, разбира се. В момента виждаме от откриването. Откриването беше много тържествено, с много хора. Там беше и украинският посланник, много гости, нали. И мисля, че цялостното впечатление с хората, които говорих, и колеги, и не колеги, изложбата се прие много така, с сърце и с много добро очудване към това, което вие сте представили в Украйна. Защото това всичко е изживяно. Една изложба е много силна, когато е изживяна. Аз също мисля, че зрителите в София, тези, които бяха на самото откриване, тези, които тепърва ще влизат, защото изложбата ще бъде в галерия Форум, отворена за посетители до 20 април, т.е. цял месец. Да. Имат нашите съграждани възможност да посетят тази изложба. Мисля, че изложбата беше един приятен сюрприз, една много хубава изненада за тези, които присъстваха на откриването й. И самата галерия, ваши колеги, които дойдоха, всички приеха тази изложба като един комплимент. Да. Това беше едно хубаво събитие. В началото не крия, че всички, към които се обърнах за помощ, за да се случи тази изложба, не става просто, че имаха колебания, но имаха питанки в очите и им се виждаха въпросителните какво всъщност ни предлагате, защото те не знаят. Това изкуство е непознато. Тази част от най-важната част от тъканта, от душевността на украинския народ е непозната за българина. И те не знаеха какво да очакват, не знаеха какво да видят. И аз лично съм много щастлива, че така отпуснаха коляно, видяха, че е нещо красиво, нещо с много емоция, с професионално като самото то като изкуство. И интересът вече е спечелен. Уважението, любопитството са спечелени. Да. Което за мен е една сериозна победа, въпреки че думичката не е най-точната. Но се радвам, че изненадахме приятно всички. Да, добре. А сега искам да попитам Тетяна. Да. Кое е това, което най-силно привлича от Украйна, което всъщност си направила, си изразила в изложбата? Что самое сильное в украинской культуре, то, что тебя притягает, и то, что ты хотела показать зрителям? Но найсильніше, по-русски попробую. Самое сильное это то, что Украине, как державе, как государству,
Мне есть только 20 лет. Мгм. Это геральдики, которые утвердили после Советского Союза 20 лет. А государству очень много лет, как народу, и не просто как народу, который жил на этой земле, а народ, который творил, у которого есть традиции и культура. Да. И это глубинные традиции, культурные, как раз и важные для опознания нации, для опознания государственности. Да. Това, което най-важното, казва Татьяна, е, че Украйна като държава, позната на света с хералдика, е млада държава. Но истината е, че това е държава с много дълбоки исторически корени. И когато човек опознава тези корени, той тогава може да опознае традициите, културата на този народ, и това е нещото, което не я привлича, и това е нещото, което всъщност тя иска да показва на хората, не само в самата Украйна, но и навсякъде по света, по Европа, където е канена да показва своето изкуство. Добре. Благодаря. Аз всичко, я все понимаю, но если зрители не понимают, нужно переводчик. Как Валентина, она прекрасна и как переводчик, и как харизма. Татьяна Милковска е родена в Галичия, Западна Украина. От 2002 година е член на Националното общество на художниците на Украина. В същата година основа и ръководи детско художествено студио, което нарича Петярка. Вдъхновението, любовта и енергията, която носи работата с децата, превръща студиото Петярка в най-успешното детско студио в Украина. Творческите търсения и стремежите за многопосочност в изкуството я водят до сакралната живопис. През 2009 година тя създава художествено църковно студио при манастира Свети Василий Велики в Луцк. Темперамента на художничката я превежда и отвъд пределите на Украина. През 2011 година се ражда ново арт-студио Визуарт, този път в Полша. Икони върху стъкло, пейзажи върху куприна, сакрални картини върху дърво, пейзажи върху платно. Татьяна Милковска рисува и експериментира върху всичко, което може да бъде докоснато и изрисувано от четката и въображението й. В нейното платно се превръщат старинни съндъци, стари съдове, стени, врати, шалове, колони. Всичко, което художничката чувства, че може да изрази някакъв по-специален вътрешен повик на душата и нейния стремеж към красотата. Участник в над 20 общо украински и над 10 самостоятелни изложби в Киев, Лвов, Луцк, Прага, Варшава. През 2011 година беше нейната първа среща с българската публика като куратор и участник в пленера Българската лоза. Куратор е на няколко пленера в Полша, Чехия и България. В рамките на Украинските дни на културата тя представя своя проект фигури, рисунки върху дъски. Така, сега искам да попитам госпожа Димитрова да каже нещо и за този пленер. Защо го кръстихте Българската лоза? Кръстихме го Българската лоза, защото ние искахме този пленер да носи символика и да предава тази символика. Кръстихме го Българската лоза, защото търсейки общото между двете нации, между двата народа, традициите, решихме, че лозата е нещо, което ни обединява. Лозата е дълбоко свързана с българските митове, легенди. Тя присъства. Лозата има в древнотракийската ни култура. Лозата има в християнската традиция, в християнската култура. Лозата е нещо, което веднъж пуснало корени и филизи и тя дава плод години наред. И освен това, от коренчето пътя, който преживява лозата и самия плод на лозата е много дълъг, сложен, минава през много метаморфози, докато стигне до нас в чашата вино. И има символика във всеки един момент. От посаждането до чашата вино, всеки един момент този плод преминава през някаква символика. И доколкото и Таня, и аз имаме отношение към сакралната тема, решихме, че това лозата е нещо, което прекрасно ще изразява характера на пленера. Ние искаме този пленер да има характер, да има лице, да има физиономия. И беше прекрасно, когато миналата година тя ни подари една много красива икона, рисувана върху стъкло, Исус с лоза.
това е и логото, това е, ще да сказать, това е и лицето, това е логото на нашия пленер. Ето я самата икона. Ние пазим като много скъп за нас подарък. Решихме това да бъде лицето на пленера. И сме щастливи, че тази лоза пусна коренчета. Тя има филизи и има... Ще си направим цял виноградник. Има... Просто докосна художниците, докосна публиката до сега, каквито изложби сме организирали. Хората наистина приемат това, което се ражда по време на този пленер с голяма радост. Добре, благодаря. Уважаеми зрители, вие разбрахте, че нещата въобще не са случайни, защото няма нищо случайно. И аз приветствам това, което вие сте направили, Валентина. Защото действително бих казала, че всяко нещо, нали, от причастието, като се започне до сватбата, това е с чаша вино се удостява и... От раждането до смъртта ни се провожда. Раждането до смъртта, да. Добре. Да видим и другите фотографии от... Да, сега виждаме на... Това са дъските, част от дъските на Таня. Нейните произведения. Тя може, ако иска да каже нещо. Стена, если хочешь, можем сказать. Это 3 работы, которые называются 12, что символизирует 12 апостолов, это посередине работа. Сверху рыба, символ христианства, и 3 вилки – это разделенная трапеза на троих, это Троица. И внизу таинство Святой Евхаристии – это причастие, разделение вина и хлеба. Или куті у нас в украинской традиции на Рождество едят кутю, как также символ хлеба и такого благополучия, духовного богатства. Сделаны они на старых досках, которым уже много лет, и по традиционной технике иконописи, на левкасе, роспись водяными красками. Благодаря, спасибо. Може би съвсем накратичко да проведа. Подозирам, че повечето от вашите зрители разбират това, което казва Татяна, но отново е сакралната тема. Това са 3 дъски, които символизират християнската тематика. Имаме чашата, имаме хляба, имаме рибата като символ на християнството с 3 вилици, които изразяват тричността в християнската култура. Рисувани са върху стари дъски. Между другото, най-младата дъска е на 10 години. Това са наистина стари дъски, обработени по специален начин. Те са грондирани с лак. И след това вече Таня нанася своите образи върху тези дъски. Чудесно. Благодаря. Да. Добре. Сега. Ето тук при самото откриване с посланника Негово превъзходителство Микола Балтажи и от Таня, просто помогите, не помню имя дамы, которая председатель Лариса Нинова, която е третата художничка, участваща в тази изложба, и едната от дамите е председател на Сдружение Мати Украина. Тише справа-то. Да. Не пам'ятаю. Да. Очень приятно, что наш посол украинский, он тоже по происхождению Болгарии, очень много общего. Так? Да. Това са вече картините на Ина. Да. В нейните картини аз се влюбих първо, когато в мен попадна един каталог. Заради цветовето, заради цветоусещането и заради светоусещането и заради приказките, които разказват нейните картини. За всяка една картина стои украинска народна песен, може би самата Ина ще разкаже. Вчера, когато ми разказваше картина по картина, тя практически ми изпя песен по песен. Така че са наистина... Заповядай, разкажи Ина. Сюда, в Софию, я привезла 12 из 15 картин из серии «Певчие обереги». Эта серия работ создана на основе
украинских народных песен. Меня всегда вдохновлял украинский родной этнос. Вот я решила воплотить то, что с детства меня как-то волновало, тревожило. Это украинские песни, потому что они не могут не волновать. Темы и рождения Христа, и встреча весны, тема любви матери к ребенку, потому что, по сути, начиная с колыбельной, мама передает ребенку не только свою любовь, но и силу всего своего рода. И это очень важно, вот такое благословение дать человеку. И потом в течение всей жизни людей сопровождают эти народные песни. И мне хотелось пропустить через себя, через свою душу этот свет, какую-то искренность, доброту украинской песни и таким образом постараться передать душу народа. Това, което Ина споделя с нас е, че тук в София тя представи 12 платна от общо 15-те в колекцията песени обреди, песени наричания. Вдъхновени са тези картини, тази колекция е вдъхновена от украинската народна песен, от нейните корени. Ина смята, че песента това е нещо, което съпровожда човека от люлката до смъртта. И през песента ние култивираме своите чувства, емоции и затова и в тези картини има темата и за пролета, и за любовта, срещата с Христос, любовта на майката към детето, стремежа към светлина. И въобще картините и отразяват цялата тази светлина, красота, дълбочина на чувствата, нежността, които се крият, които се предават през украинската песен, народната песен. И когато... И според мен се получи една прекрасна симбиоза. Вие помните, че по време на самата изложба бяхме пуснали като бекграунд, като фон, бяхме пуснали да звучат украински напеви и като че ли, когато човек слуша напевите и гледа тези платна и дъските на Таня и пълните с много слънце картини на Ина, някак си разбираш, разсваря ти се душата и разбираш повече. Този процес става по-активен и наистина един поток на емоция преминава през зрителя и е прекрасно. Така е, да. И мисля, че който е така роден певец, това е, може би, най-голямата дарба, защото преди членоразделната реч са били звуците, нали, песните в началото. След това вече идва изобразителното изкуство. Да, но те върват ръка за ръка. Те върват ръка за ръка и това си получи точно тази симбиоза на тази изложба. Да. И вие ми прочетахте мислите. Това беше един въпрос, който аз ще задам. Но сега искам да запознам уважаемите зрители с CV-то на Ина Пантелеймонова. Ина Пантелеймонова е родена през 1977 година в Одеса. Завършва Националната академия за изящни изкуства и архитектура в Киев. Член на Националното общество на художниците в Украйна. С над 13 индивидуални изложби, множество международни участия, нейни картини са притежание на най-големите музеи и галерии на Украйна. Тя от малкото млади художници участвали със собствени изложби в престижните галерии на Националния музей Тарас Шевченко, Киев и Националният украински културен фонд Киев. Обичана от публиката и ценена от колекционерите, Ина Пантелеймонова е една от ярките звезди на съвременната украинска живопис. За нея критиците пишат, че тя е от онези художници, които също като слънцето даряват светлина, топлина и радост. Нейни картини са част от изложби и частни колекции по целия свят. Германия, Мексико, Австрия, Канада, Англия, Америка, Полша и, разбира се, родната Украйна. Благодарение на Ина Пантелеймонова публиката по света открива Украйна като страна, чието корени черпят сила от мъдростта, красотата и вярата. Да.
Действително. Както виждате, има нещо много общо в светоусещането между двете. Затова и някакси те дуалистично се появиха и в София и направихме изложбата точно в такъв формат. Те много добре, красиво се балансират, допълват и доразказват. То е точно като едно песено надпяване. Едната изпее фраза, другата подаде своята фраза и се получава в края на краищата една такава плътност и многоцветност на това, което прозвучава. Много хубаво го казахте. Като професионалист в музиката. Така звучат двете колекции, поставени една до друга. Да. А сега да видим света отново на Украйна. Да. Татьяна, ако иска, може да каже. Може и Инна да каже за Татьяна. Таня? Я скажу, что это уникальная техника, очень сложная техника, в которой работает Татьяна. И сейчас я не знаю других художников, которые бы через современное прочтение могли бы вот на дереве вот подать так украинскую культуру, основу культуры, потому что иконопись — это основа, а истоки Татьяниных картин, они из иконописи. То есть ее работы уникальны, интересны, очень добры, искренние, они притягивают к себе. Хочу, пользуясь случаем, дополнение к этим работам сделала поэзию Катерина Ганайчук, украинская художница, украинская философ. И я одно из прочту, чтобы услышали українську мову. В коляді і пасках, писанках і казках, знаки радості на ритмі оберіг, тяжко ідучи шляхами долі, що була терновими вінками вкрита. Това беше в самия каталог като част от самата цялостната концепция се вписват и стихове на нейна приятелка, художничка, която е и поет, и човек, който пише и философски студия. И Татьяна всъщност прочете за нас, за зрителите, едно малко стихче, за да почувстваме, което аз не мога да преведа, за съжаление, защото украински не знам, но достатъчно е да почувстваме мелодиката на звука. Това е много важно, да можеш да усетиш мелодиката. Когато го усетиш, то те докосва. Означава, че тая мелодика има и в всякакво друго изразно средство, което използва този народ, за да изрази себе си, за да покаже себе си на света, за да се предаде във форма, за да може да постигне комуникация с останалите народи. И мисля, че това е смисъла и на изложбите, и на концерти, и въобще на събития от подобен характер. Да. Искам да добавя, докато гледах дъските на Таня, Таня прави нещо наистина изключително прекрасно. За беда, това е лично мое усещане, за беда църквата се отдалечи от нас. Църквата затвори се в една институция и тя се отдалечи от нас, от хората. Хората спряха да усещат нейния смисъл, нейната изконна философия, роля, учение, знание и наистина повече възприемаме църквата като някаква институционалност. И че иконата едва ли не трябва да е непременно икона и тя да бъде в църква и тя тогава е икона. Не, Таня показва, че християнството като култура, като ценност, то трябва да дойде при нас. То е близко до нас. Ние можем да си го поставиме в дома, когато, разбира се, изпитваме потребността да си го поставиме. И ето тази култура и тези ценности, Таня ги рисува на едни дъски. И тези дъски престава да бъдат просто дъски. А тези дъски вече ти говорят по друг начин. И те връщат ти обратно усещането за близост с тези ценности, с тези митове, с тези притчи и с дълбокия философски смисъл, който всяка една притча носи. И всъщност това е смисъла на притчата. Да те научи на нещо. Тоест тя със своите дъски, поне аз така го усещам, помага ние да се докоснем до тези притчи, да ги прочетем, да се върнем към тях. Ние, съвременните хора на 21 век. Прекрасно. Толкова съм разчувствен. Преди няколко
предаване правихме точно с един архиепископ за Маргарит Цанев, един художник, гениален, който говорихме точно за това духовно изкуство. И все пак аз си мисля, че ще има все повече хора така, защото вие сте и като организатор, нали, с вашия съпруг, пак му казвам името Бойчо Автов. Така е. Да събирате такова духовно изкуство и да давате възможност, нали, да се проявяват такива хора, нали, които всъщност работят в тази насока. Вие ти първа ще ги откривате. Със сигурност. Със сигурност. Да. Факт е, че откакто сме започнали да се занимаваме, като че ли съдбата непрекъснато ни среща с подобни хора, които имат същото светоусещане. Бог наистина събира. Защото не е само иконата, нали, всъщност. Не е само иконата. Не. А че това е нещото, което ни липсва толкова осезаемо, колкото недостига и на хляба, на сиренето и на маслото на трапезата, за мен е факт. Да. В тези особени, объркани времена, в които живеем. А това, че Татяна е многопластова, е така, нали, и зрителите сами разбират, че тя всъщност съчетава и поезия, съчетава и притчи, съчетава и библейски сюжети, защото там имаше, нали, много от тези нейни произведения, които бяха посветени на светици, на света. Да. И така, че действително, когато човек е широко скроен, той има възможност да усеща и да прави тази връзка и не случайно тя е куратор, нали, Да. и избира художници. А и това, което вчера е направила, което сега разбирам, също може да го споделите. Този Да, вчера тя сама предложи и те приеха с показан. огромно удоволствие. Да, проведаха майсторски клас в самото посолство за деца на хората, които работят в посолството. Учили са за ритъма, слушали са как бие сърцето, правили са такива модели от картоф печат, за да видят как се прави шивица, орнаменти. Ритма и орнамент. Ритъма, че този ритъм, корена му той тръгва от сърцето. А привезла с Пловдива иконы и старую икону, которую я купила и показывала, где в Болгарии есть и в Украине, и святой Николай с Греции, как он на образах, и мы делали орнаменты подобные. И вчера, да, тя наистина в Пловдив в един от антикварните магазини купи една стара икона със Свети Николай. И вчера е показвала тази икона на децата, показвала общото между това как се рисувало у нас, как се рисувало от тях, правили са орнаменти. Така че приобщила, било е така един спектакъл. Не просто лист, хартия и децата да рисуват, но е бил един спектакъл с съзнание, с емоция, с подадено знание за ритъм, за музикалността в картините. Всичко е симбиоза. Аз лично смятам, че ключовата дума на новото време, в което навлязохме и към което ще трябва да се адаптираме, то изиска според мен от нас, всички нас, това е особено хората, които имат претенциите да се занимават с духовност, е симбиоза. Не може да бъде само рисуване, не може да бъде само музика, не може да бъде само цвят, не може да бъде само штрих. Всичкото е едно. То е едно. Ние така сме създадени. Вселената не търпи отделно. Вселената е симбиоза. Да. И ако искаме да сме в хармония в тази вселена, трябва да се научим да работим заедно. За да можем и да живеем заедно. Да работим в екип. Да работим в екип, да живеем заедно, да става всичко чрез обмен. Да. За изкуството няма граници. Така е. Това е обединението на целия свят. Нали, можеш там да експериментираш, да имаш възможности да... Да. И не търпи ограничения, което е прекрасно. Не търпи ограничения и най-вече е свобода. Да. Да изявиш себе си. Всеки един потик, който... Какво е свободата, Татяна? Що свобода для тебя? За тебе лично. Это для меня лично. Это когда я могу делать все, что хочу, но не делаю, потому что не имею потребности в этом. Да. Свободата лично за мен, казва тя, е усещането, че мога да направя всичко, каквото ми хрумни, всичко, каквото искам. А всъщност правя това, което искам. Не правя всичко, каквото мога да направя, защото не ми е необходимо.
достатъчно да чувствам, че мога да направя това, което искам. Да. А за Инна? Для тебя Для меня свобода – это основное условие счастливой жизни. То есть можно сказать, что свобода – это счастье. Это когда ты чувствуешь любовь, пропускаешь любовь Вселенной через себя и можешь ее же отдать в своем творчестве обратно. За Ина любовта е основно условие на човешкото щастие, защото чрез свобода човек може да постигне и да изрази своето щастие. Ти приемаш вселенската любов, пропускаш през себе си и можеш да изразиш свободата на този процес, да го направиш, да завъртиш този процес, това е свобода. Чудесно. Добре, нека да видим от цвета на Украина. И от цвета, и от света. Ох, тази една красива песен стои за тази картина. Это очень лирическая песня. Много лирическая Моя самая песен. любимая песня, можно сказать, из украинских народных. Сила птаха, білокрила на тополю. Сила птаха. Таня споет. Сила птаха на тополю. О том, как о любви, неразделенной любви. Но это надо слушать, за надо несподелената слушать. любов, но казва това е песен, която трябва да се чуе. Тя обеща днес да ми пусне тази песен. Смята, че аз също като нея ще обикна и със сигурност е така. Но това е една от любимите ми картини в тази картина, която веднага ме грабна. В Украине есть два слова. Есть любовь и есть кохание. Это разные немножко вещи, потому что Это любить Украински език можно има две думи за кушать, любовта. любить кофе, Любовта е може да обичаш да ядеш, да обичаш небето, да пиеш кафе. А кохание – это да то, обичаш что в дъжда. сердце, А идет кохание, от сердца това е к любов, сердцу. която е Да, това е кохание. сърдечната любов. И в Ининых картинах И все в, кохание. и в картините Много, на Ина много, има много. точно това Не сърдечното только кохание. любви, а кохание. Не просто любов, Да. а кохание. Да. Това е Аз бих сърдечният нюанс. обобщил, че Божията любов обхваща Божия всичко. любов. Божия любов. Тя обхваща всичко. Да. Добре, говорим се за любовта и да видим пак картините на любовта. Це Марія на ослі Це в вістві Марія на- в Вифлеєм. Във Витлеем. При влизането в перед Вифлеєм. Різдвом, перед Різдвом Ісуса. Да. Преди разпятието на Христос. Это тема рода, Това е темата на семьи, рода, на семейството, на семейните корени. Песня «Ой, роду наш красный, роду наш прекрасный», о том, что каждая веточка в этом дереве символизирует За това, че Мама, папа, всеки клон на детей, дървото всю символизира семью. семейството, майка, баща, И децата вместе и всичките вместе. листочек, листочек образуется Цвят крепкая семейная цвят до цвят и дерево, листо рода. до листо образува здравото семейно дърво. Да. Ето пак дъските на Мироносицы Татьяна. Иоанна и Анна, Йоанна и Анна. которые вошли в группу. Но это не можно сказать, что так они точно. Это ассоциативно. Не може Да. да се каже това, че това са буквалните образи. Тук е асоциативното усещане и предаване Можно на сказать вообще, образите. к какому времени эти образы Это те, отнесены. может быть, которые когда-то там были, или те, которые об этом рассказали, Может, или те, которые сегодня, сейчас или живут. те, которые сейчас живут и об этом говорят. Това могат да бъдат жените, които тогава са били, които тогава са влязли в гроба, или пък жените, които са разказали за това, което са видели, или съвременните жени, които преминават през свои изпитания днес, през неща, които ги поставят в особена ситуация. Но това са архетипни женски образи, които всъщност Таня предава. Ето тук виждаме Тук е Бойча. съпруга ми и професор Христо Кафтанджиев, който е един от големите имена в маркетинговите комуникации. Гордея се, че успяхме и на него да имаме частица заслуга в това. Той отскоро е
гостуващ професор в Киевския университет вече. Да. Чете лекции буквално по цял свят, по маркетингови И в комуникации. Украине також? Да, уже в Киев. В художественно-педагогическом Да. институте имени Гринченко Уже в Киев. преподает. Это как картина опять кохання, любовь, кохання. Отново темата за любовта. Стремление любящих сердец друг к другу в ожиданиях, страданиях. Тук го има момента с очакването, страданието, вълненията от това очакване. Много светлина има в картините Да. на Ина. А човек като ги гледа и се връща отново към тях, всъщност разпознава и детайлите, символи откриваш за себе си. Те са също част от цветовете, които тя използва. А то няма как да не е така. Отново опираме до сакралните цветове. Червено, тюркоазено, зелено. Това са цветове, които сами по себе си говорят и имат внушение. Т.е. има смисъл и логика в тези цветове. Философията е психологията на цвета. Триптика на абсолютно. Цвета не е просто цвят. Да. Цвета не е просто цвят. Това, което казахме за аранжирането, те сами са си аранжирали изложбата. Да, те си бяха подбрали стените, кое, къде и как да стои, но техен колега помогна, разбира Една се, сакрална при снимка. самокачването. Да. В ъгъла, обединяващия ъгъл на двата стила и на събиращия ъгъл, събиращата точка на двата проекта в един. Да, наистина. Это повторно. Това са отново трептика, това са вече повтарят се тези снимки. Да. Но още веднъж повтарям, че изложбата ще бъде така на разположение на зрителите до 20 април, така че който е пропуснал откриването, а сега сме провокирали негови интерес, е добре дошъл. Да, така е. Там има и други изложби, то е въобще един такъв хубав съвременен център. Човек може наведнъж, обикаляйки залите му, да се докосне до различни автори и съответно и различни внушения. Добре. Вече сме в края на предаването. Ако искате нещо да кажете на зрителите специално или пък да благодарите нещо. Мы подходим уже к концу, так что если хотите сказать что-нибудь. Може да изпееш нещо? Если хочешь, можно спеть. Два куплета само. Кофе не было, потому не будет песни. После передачи кофе. Вы все услышали. Да. Я говорила уже на открытии, что человек один имеет голову, руки, ноги так, как он в Африке живет, или в Болгарии, или в Америке, или в Украине. Также каждый народ имеет свой корень, как дерево, глубокий корень. И нужно сначала познать себя, свой корень, тогда с уважением будешь относиться к другому народу. И всегда найдется этот момент соприкосновения к глубинному, главному. И обмен этой информации. Болгарскому народу я желаю богатства. Только богатства, не только денег, а в українській мові «багатий» означає «Бога мати». Иметь душу, иметь ценность жизни, ценность того, что есть в народа, и быть радостным и счастливым. Спасибо. Действително спасибо. Действително благодаря за това, което Таня казва на финала на това предаване.
Тя припомни, че всеки един от нас, където и да е роден, било то в Африка, било в Америка, България, Украина, няма значение къде, всички ние имаме глава, ръце, крака, тяло, но това, което ни прави индивидуално и значими, са нашите корени. А нашите корени са свързани с земята, на която сме родени, и културата, която сме пропили със самото си раждане. Така че, когато човек опознае тези свои корени, той тогава разбира себе си, опознава и обиква себе си, а когато обичаш себе си, ти си готов да обичаш и да споделиш с другите, да уважаваш и другите. Пожелава на всички българи богатство, но не просто богатство в смисъла на пари, а богатство в смисъла на ценности, на душевно богатство, богатство на ценности. И разбира се, това е нещото, което ще ни направи и щастливи. Това дава усещането за пълнота. Да. Я очень хочу напоследок, прежде всего, выразить благодарность. Благодарность нашим друзьям Валентине Димитровой и Бойче Автова, потому что они нам колоссальную помощь, помогли очень в организации выставки, поблагодарить за гостеприимство, за теплоту души, за доброту. Вы знаете, очень редко встречаются в жизни люди понимающие, люди искренне идущие навстречу, и я это очень ценю. В Болгарии, конечно же, процветание, и напоследок хочется сказать такую фразу: «Никогда не жалуйся на время, ты для того и рожден, чтобы сделать его лучше». Нужно об этом помнить. Да. Ще започна с последните думи на Инна, защото наистина са красиви. Никога не се жалвайте от времето, в което сме родени. Ние за това сме родени в някакво време, за да го направим по-добро за всички нас. Разбира се, благоденствие и процветяване на българския народ и на България. И благодарност към гостоприемството. Тук малко ще парафразирам, защото тя изрази благодарност към нас, нейните приятели, но всъщност мисля, че те и двете усетиха гостоприемство и добронамереност от страна на всички, които бяха въвлечени в този проект. Да. И не мога да не изразя благодарност и на Ваня Танасова, която само от няколко изпратени фотографии прие изложбата, хареса я. Това е уредничката на галерия Форум, директора на тази галерия. И всички, с които ни изблъска ситуацията, за да направим една хубава изложба, те приеха с отворена душа и съзнание това, което Ина и Таня донесоха при нас. А те донесоха къщи Украйна. Това пък е моята благодарност към тях на този финал. И аз съм дълбоко вярвам наистина в това, че нови проекти предстоят и тези проекти ще бъдат още по-богати, по-многопластови, по-динамични. Да, Таня? Да. Така че хубавите неща предстоят. Добре. И аз много се радвам, че дойдехте и казахте тези искрени, дълбоки думи, философски и духовни. Действително едно духовно предаване се получи. И благодаря, че вие сте причината за това. Спасибо, что приехали, получилась одна хорошая духовная передача. Надеюсь, все зрители так и понимают. И вы в основе, вы причина, чтобы это случилось. Так что спасибо вам, что к нам приехали. Да. На уважаемите зрители искам да им пожелая един хубав ден и един хубав уикенд. И така едно отношение към това предаване, което ще го гледат и го гледат в момента. По-скоро да размислят върху това, което казаха тези прекрасни хора с толкова много светлина, които представиха духовно Украйна, тяхната родина. За мен това са истински патриоти художници. И аз мога да го кажа, защото все пак аз също смятам, че съм патриот, но се обръщам към хората, които са в България, да обичат България, да знаят, че България е много хубава страна.
Да, и да обичаме себе си. С повече уважение да се отнасяме един към друг. Ние, българите. Така е. А на всички българи лично аз пожелавам една невероятно красива пролет. Много цветна, много светла, изпълнена с много надежди и много нови неща, които буквално да ги чакат за всеки ъгъл и да им носят пълнота и всеки ден да е някакво разкритие, да е нещо ново и да е мъничка стъпка към тях самите, да се чувстват щастливи и състояли се в този живот. Много е важно. Според мен това е ключов момент да се чувстваме реализирани, състояли се. Да. Добре. Благодаря за Валентина Димитрова. И ние благодарим за поканата. Да бъдем Вярвам, ваши че гости. това няма да бъде последното предаване с вас. Надявам се. Защото така има много неща, които може да споделите пред камера. И ходенето ви в Тибет, О, да, беше прекрасно. и за новите художници, и въобще за всички художници, и за тези нови проекти. С Така че удоволствие. винаги си добре дошли. Винаги, когато ме поканите. С удоволствие. Добре. До нови срещи, уважаеми зрители. Гледайте повторението днес в 17 часа и утре в 1 часа. И бъдете патриоти.